Добро утро, приятели! Вторник. Седмицата продължава добре. И ние сме заедно. Няколко служебни съобщения. Първо, вчера сбърках името на селото, където ще бъде срещата ми с читатели на 30 септември от 17 часа. Селото се казва Спасово, а не Нецово. Нецов, Димо Нецов е кметът на селото. Объркал съм се толкова много имена и места. Село Спасово, Черпанско, който е в района, иска да дойде 30 септември 17 часа. Ще повторя тази покана още няколко пъти. А друго нещо, което искам да кажа, е, че реших да най-после да стартирам рубриката Кървавия стол, т.е. място за брутални интервюта, с който има смелост да ги направи. Отнася се, поканата важи до всички политици, независимо какво мнение имам аз към тях. Всички значими политици, ще обясня след малко за какво става дума. Т.е. важи, например, за Кирил Петков, за Асен Василев, важи дори за Костадин Костадинов от Възраждане. Ако иска, той може да се появи в този канал. Както виждате, тук най-малко популярните видеа имат около 10 000 гледания. Т.е. това е една добра трибуна. А вече имаме едно видео, което задмина 100 000 гледания, 17 000 абоната, т.е. едно не лошо място човек да представи позициите си, но при бай добри няма лавало. Тук ще се задават само неудобни въпроси. Когато някой политик приеме, или може да не е политик, може да е някакъв общественик, приеме да седне на кървавия стол, той трябва да знае, че ще има кръвопролитие по отношение на него. Ако имам време, предварително дори ще обявя, че той ще е тук, за да можете вие в коментарите след видеото да зададете своите въпроси и на база на тях аз също да формулирам моите въпроси. Тоест въпроси ще бъдат не само от мен, а и от вас, от народа към политиците. Може да задавате всякакви въпроси, политиците са длъжни да отговарят. Затова го наричам кървавия стол. Тук кръв ще се лее политическа. Тази рубрика ще има още нещо иновативно, което никой не го е правил, а именно човека на кървавия стол ще може да ми задава въпроси на мен. Не трябва да разглеждаме правещи интервюто, журналиста, репортера, като някаква свещена крава, който само задава въпроси, а не носи никаква отговорност и на него не могат да му бъдат зададени въпроси. Това е масово поведение на българските журналисти. В случая няма да бъде така. Така както аз ще мога да задавам кървави въпроси на политика, така и той ще може да ми задава каквито иска въпроси на мен. Разбира се, ще трябва въпросите към него да са малко повече, защото нали, това е смисъла, той повече да бъде. Но за първи път ще въведем принципа, че журналиста и интервюирания са равни. Интервюирания също има право да задава неудобни въпроси, защото един журналист може също да е зависим. Защо мислим, че журналистите не са зависими? Един журналист също е представител на някаква власт. Да, един политик е представител на законодателната власт. Например, ако е депутат, на изпълнителната, ако е министър. Ма един журналист е представител на четвъртата власт. След като тя е власт, след като и самите журналисти искат да се наричат власт, ами като всяка власт, тя подлежи на контрол и на нея могат да и се задават въпроси. Така че аз въвеждам кървавия стол за политици и общественици, може да са бизнесмени и така нататък. Въвеждам и принципа, че журналистите не са свещени крави, могат да ми се задават въпроси и на мен. Очаквам отговори на потенциални кандидати, разбира се, който не е поканен, да се счита поканен чрез настоящото интервю. Може да се обади и да каже, да говорим ден и час, да го обявим предварително, да могат хората да си зададат въпроси, аз да ги систематизирам и така нататък. Сега, поканата се отнася до по-значими фигури. Изрично уточнявам. Знам, че ако се отнася до всички, тук ще нахлуе кой или не, който иска да става известен, или може би нови политици, които искат да трупат начален авторитет. Не. Поканата се отнася до хора, които вече имат някакъв авторитет, имат някакво име в обществото и дължат отговори. А това няма да е люпилня на нови политици. Не сме инкубатор на нови политици.
това е нещо като контролна институция на действащи политици. Тоест някой, ако иска да е сигурен, че може да дойде тук и има смелост, трябва първо да докаже, че е постигнал нещо сам, а не да се опитва да го постига чрез интервюта тук. Така че джуджета политически и всякакви подобни ще бъдат карани само по преценка. Но значими политици няма да им бъде отказвано. Ако Костадин Костадинов иска да дойде, идва. Въпреки всички противоречия, които има. Ако Корнелия Нинова иска да дойде, идва. Но ако Бонго Бонго от партията Дзомбо Дзомбо с 20 избиратели иска да дойде, тогава ще премислим. Това са условията. Тук има партийни активисти. Предайте на вождовете си, че могат да се появят в канал, който гарантира поне 10 000 гледания на най-слабо гледаните видеа. И преди да минем към същинската част, не забравяйте да четете книги, защото това е единственият начин нито добри, нито някой друг да ви излъже. Развивате собствено критично мислене и стигате до изводите сами. Днес, тази седмица, е седмицата на сенките. Книгата за Гоце Делчев и неговия конспиративен гений, от който са се учили великите сили. Ще има линк към страницата за поръчки след видеото. Сега, преди няколко дни ви обещах, че ще разследвам появилия се компромат срещу кандидата на Възраждане за кмет на София Деян Николов. Защо казвам, че ще го разследвам? Защото този компромат излезе в соросоидното издание Бивол, което знаем, че обслужва психодесните. То вади такива далавери, разкрития предимно на техни политически противници. Не отричам, че някои от разследванията са обективни, но избирателният подход, т.е. да има хора, за които изобщо нищо не се разследва, и това са основно градската десница, кръга Капитал, този избирателен подход, разбирате, че всява недоверие. Така че когато видях това разследване за Деян Николов в сайта Бивол, се усъмних и реших да не казвам нищо преди да го проуча. Направих съответното проучване и, за съжаление, написаното в Бивол се оказа вярно. Ето тук ще ви покажа директно първоизточника. Това е декларацията на Деян Николов като народен представител, в която декларират имотите си, знаете какво притежават. И в нея намираме изключително смущаващи факти. Гледайте колко имота е този човек на 33 години. Това са 8 апартамента, 7 складови помещения, магазин, 162 квадратни метра магазин и 2 гаража, но забележете с каква площ са тия гаражи, с 98 квадратни метра, 81 квадратни метра. При положение, че един гараж е около 20 квадратни метра горе-долу, това са тук все едно 5 гаража, а това са 4. Тоест, това са някакви грамадни гаражи, вероятно някакви подземни склади, такива площи, които са оградени за лично ползване. Така, разбирате, че е смущаващо толкова млад човек с така доста посредствена биография да има толкова имоти. Аз тук бях отворил само да го изведа отново, Деян Николов, за да види, да припомня биографията му. Тя е доста посредствена, така да се каже. Той е роден в Пловдив в 90-та година. Занимавал се с сайт за онлайн търговия. Понеже аз се занимавам с такива сайтове, да знаете, че оттам голяма печалба няма. Поне в България. И фирма за организиране детски партита Цветка Кокетка. Добре, предприемчив човек. Но явно това не е много успешен бизнес. 2011 година става служител в центъра сортиране на пратки на Спиди, накратко Хамалин, т.е. той човек, който разпределя коя пратка на къде да иде,
По-късно става менеджер на хъб. Това вероятно, не знам какво значи менеджер на хъб, вероятно значи менеджер на сортиращ център или менеджер на офис. Не знам точно какво значи, но в всички случаи не е някакъв супер професионален успех. След това, явно и това не го задоволява, след това 2017 работи като project manager в компания за управление на човешки ресурси, т.е. human resource. Човек, който разпитва кандидати за определени длъжности. От 2017 е член на Възраждане и след това има някакъв кратък опит като анализатор в компанията Transmetrix, която е софтуерна, и се издига до позиция главен оперативен директор. След това трябва да видим колко е голяма тази компания, защото то позицията главен оперативен директор може да значи всъщност директор на трима души. Не мога да кажа, но както виждате, той няма особени професионални успехи в бизнеса. Единственият сериозен успех на семейството е майката, която е общински съветник ГЕРБ в Пловдив. Дори заместник председател на общинския съвет е била. По-късно е била подсъдима за някаква измама при общински терени и изгонена от ГЕРБ. След това минава през няколко партии като Воля, Изправи се и така нататък. И накрая акостира в Възраждане. Тоест най-вероятният източник на тези имоти не са доходите на Деян Николов от някакъв негов законен бизнес, а са дейностите на майка му. Най-вероятно е така. И тези имоти вероятно са прехвърлени от майката на децата. Не мога да кажа със сигурност. Под някаква форма са уредени да не са на нейно име. Ето тук виждате идеалните части, че той не насякъде има 100%. Примерно някои места има 1/2. Не знам другата 1/2. Може би на брат му той има по-малък брат. На някои места има 1/4. Нали... Така, но ако сметнем дори само неговите идеални части, се получават някъде около 400 квадратни метра площи в Пловдив, което по сегашните пазарни цени са някъде около 600 000 евро. Значи имоти 600 000 евро, вероятно другите идеални части, които са сигурно в други члена на семейството, означават Още повече, може би говорим за имоти над 1 000 000 евро общо. Но дори само неговите са около 5-600 хиляди евро като пазарна цена. А от друга страна гледате, че той всичко на всичко, тук има и някакъв автомобил Lexus, който е купил за 15 хиляди лева. Но всичко на всичко той има ипотечен кредит за 168 000 лева. Тоест за около 85 000 евро. Тоест той има кредити за 85 000 евро към банка, тук да виждате. И и имоти за примерно около 600 000 евро. Говорим само неговите идеални части, не общите имот. Сега, разбирате, че това е супер смущаващо за човек, който е работил като хамалин в Speedy и като HR менеджер. Аз преди години като кандидатствах за работа като програмист и съм ходил в много HR агенции. Да ви кажа, там не взимат повече от 2000, може би 2500 лева тия HR менеджерите. Говорил съм си с тях, те казват, ако ние можехме да сме като тебе, нали, да имаме професионална квалификация, да разбираме от програмиране, щяхме ние да напуснем тук и да отидем там, нали? Така че това не може да се счита за някакъв много висок доход работата. Ако работил накрая в Transmetrix като някакъв програмист, да, може да изкарва, примерно, ако е синьор, макар че почвайки 2017, той не може веднага да почне като синьор, старш. Ще почне като младши, т.е. с около 2-3 хиляди лева. Но ако стане старши, примерно може да стигне до 6-7 хиляди лева. Но разбира се, това е тогава. Сега той вече е депутат от Възраждане, където е съвсем друга бира. Но във всички случаи смущаващо е, че през 2019 година, както пише ето тук в декларацията, през 2019 година, година на придобиване, той има толкова много имоти,
при положение, че няма никакъв реален бизнес и при положение, че към 2019 той какъв се води, ето тук го пише, значи той чак 2023 става нещо като главен оперативен директор, той е бил анализатор в компанията Transmetrics. Еми с, примерно да е взимал 3-4 хиляди лева, не мога да кажа колко, 4 хиляди е взимал, е абсурдно да купи имоти за 600 хиляди евро и без никакви кредити. Да не говорим, че той с 4 хиляди лева не може да вземе кредит, с който да купи имоти за над 1 милион лева. Просто никоя банка няма да му отпусне. Значи над 1 милион лева, дори да ги вземе при ниска лихва, примерно 3%, това са 30 хиляди лева на година само лихва, т.е. 2500 лева на месец той трябва да плаща само лихва. Това при заплата примерно 4 хиляди или 5 хиляди лева, никоя банка няма да отпусне толкова големи заеми. Така че този тип забогатяване доста бързо е съмнително и считам, че като политик той трябва да отговори на тези въпроси, а вие трябва да знаете тази информация, че той човек във Възраждане, какъв субект е. Сега трябва да уточним, че с тези си имоти той се класира по-напред, например, от Цветанов, който си купил само 6 апартамента за една година. Помните тези истории, тогава е тук от 2010 година информацията, помните скандалите. Предният голям любител на апартаментите, той беше цял вътрешен министър и вице-премиер и си накупи 6 апартамента, но очевидно Деян Николов се е справил по-добре от него. Но разбира се, се е справил по-зле, т.е. той намира някакво средно положение от Андрей Иванов, това е бившия председател на Общинския съвет в София от ГЕРБ, който се е здобил с 60 имота с пари от държавна служба. Тогава имаше едно обяснение, че това били пари от 120 години трудов стаж, като той вътре вкарва с трудовия стаж на майка си, на баща си, на баба си, на дядо си, на децата си и така нататък, за да изкара, че има доходи. Смешно стана, нали? Но беше принуден да напусне поста си след тази история. Съмнително е, по съмнителен сходен начин, майката на Деян Николов, Сузана Николова, е принудена да напусне отново за високо място в Общинския съвет, този път на Пловдив, след съдебен процес, в който е подсъдима за предполагаема измама при търг за общински терен. Така, накратко, където има дим, сигурно има и огън, макар и нищо да не е доказано в рамките на съдебното разследване, съмненията остават. И ето тук може би виждаме част от резултата от тези съмнения. Като гледам всички тези имотни ситуации, да ви кажа, той изглежда по-богат от Костадин Костадинов, който след като получи държавната субсидия си купи една къща там край Варна, всъщност по една втора идеална част от къща, но дори едната втора така не беше малка, от небезизвестния Борислав Гуцанов, друг шмекер в Варна, сега депутат от БСП. Но Коцето си купи половин къща и мисля, че два апартамента, не съм 100% сигурен, т.е. Коцето изглежда по-беден от своя депутат Деян Николов, което ме навежда на мисълта, че може Деян Николов да си е купил позициите във Възраждане. Знаете, че политическите лидери продават места в листите срещу пари. Това се прави всички партии и допускам, че е възможно за това да става дума, защото наблюдаваме един изключително имотен човек с неясен произход на средствата, с майка, която се е превъртяла през няколко партии и била разследвана за корупция. И този човек, доста имотен, сега е депутат от Възраждане и кандидат за кмет на София. Не изключвам всички тези неща да са постигнати с парите, които стоят и зад тези имоти. Друг типичен пример, да кажа, за покупка на политическа позиция е Божанков, който знаете, че си беше купил, баща ме много богат, си беше купил депутатско място в БСП, сега си е купил в точно политически им противник ППДБ. И защото паричките като въртат, всички врати са отворени. Но вие трябва да знаете това. Ето, сайтът Биво го разкри първи. След проверка, изтъквам, информацията се потвърди и вие трябва да си правите изводи за какви хора гласуват. Тук искам да уточня,
че ако Ваня Григорова се оттегли като кандидат за кмет на БСП на София и Деян Николов остане единствен кандидат, аз ще гласувам за него въпреки всички тези неща. Защото това гласуване е важно не с оглед на конкретната личност, а защото ще представлява вот на недоверие към правителството и към фашистската мафия, която ни управлява. Това е далеч по-важен въпрос и си струва да гласуваме дори за съмнителен субект. Но това ще стане, ако Ваня Григорова се оттегли, кандидатът е един. Ако Деян Николов се оттегли, ще гласувам за Ваня Григорова. Но ако са и двамата на изборите, отново повтарям, аз няма да гласувам и призовам да не се гласува, защото в този случай ние просто ще бъдем употребени като полезните идиоти, които осигуряват общински съветници и нови позиции на политиците, за да могат след това те да търгуват и да правят бизнес тях. Аз в това няма да участвам. Но ако има единен кандидат, дори той да е Деян Николов, и въпреки всичките си резерви, които имам, и въпреки фактите, които сега ви разкрих, аз ще гласувам за него като форма на вот на недоверие. Между другото, вчера говорих с един приятел, който върви в политическите среди, наблюдава като наймен работник, участва в политически кампании, организира партии и така нататък, участва в избори. Той ми каза, че в момента това са най-идиотските избори, които се задават, защото няма ясни субекти никъде по България. Всички страстно са се размътили и разводнили, всеки играе за себе си и не се знае кой кой е. И това най-ясно се вижда от обстоятелството, че дори ППДБ, тази единна коалиция, ППДБ, тя фактически е единна само в София. А в други градове из провинцията те се явяват едни срещу други, като на някои места, примерно, дори са в коалиция с ГЕРБ, на други места с ДПС и така нататък. Тоест няма ясно дефинирани блокове кой с кого играе и за какво. На различни места си играе по различен начин. И той казва, това ще са най-идиотските и хаотични избори, не знаеш какви тези да вадиш, кой какво защитава и какъв ще е резултата. От което следва, че единственото важно гласуване в тези избори, важно за народа, казвам, за политиците, разбира се, е важно какви съветници ще вкарат и какви кметове. Но единственото важно гласуване за народа в момента на тези избори е гласуването за кмет на София, където имаме ясно очертан профил на фашистския кандидат с корени в Държавна сигурност. Това е някаква ирония. Васил Терзиев. Другия близък до него кандидат, кандидата на ГЕРБ, който още се обсъжда. И третия и четвъртия кандидат, Ваня Григорова и Деян Николов, на опозицията. Ако третия и четвъртия се обединят, те имат шанс да излезат на първо място, поне на първия тур. Забравих кандидатурата, разбира се, на Вили Лилков, която е така автентична дясно-фашистка кандидатура, която е всъщност много по-правилно той да е кандидата за кмет на фашизма в София, а не Васил Терзиев, отрочето на комунистите и Държавна сигурност, но в България всякакви абсурди се случват, но това са кандидатите. Единствено, фактически в София, като столица, може да се получи някакво ясно гласуване, някакъв ясен референдум за или против властта. Никъде другаде в провинцията няма, дори във Варна и в Пловдив няма да има ясно гласуване. И това прави гласуването в София още по-важно. Едно, че е столица и ще се гледа в целия свят и че дава знак. И второ, че има реален шанс опозицията обединена да спечели. Затова за пореден път аз призовавам за единен кандидат между Възраждане и БСП. Съмняваме да го направят, защото ги познавам, що за хора са и двете страни. Едни дребни нищожества, егоистични, които гледат само собствения си интерес, като всички други политици. Но аз, като общественик, влиятелник, новата дума за инфлуенсър, съм длъжен поне да го предложа. Думата ми до някъде се чува. Нека да тече дискусия по този въпрос. Трябва единен кандидат за кмет. Междувременно, нещо друго интересно се случи. Подгответе се да се усмихнете. В България вече състезанието е кой ще се поклони повече пред посолството. И това е вчерашното изпълнение на президента Радев, който казал, че следното, че
шефът на ръководството на ДАНС е получил награда Джордж Тенет от САЩ и попитал ГЕРБ и ППДБ срещу посолството ли са, като искат да го сменят. Значи, този човек, назначен от Радев по време на служебните правителства, очевидно е човек на посолството, какъвто и самия Радев. Знаете, че Радев също има американски награди и учил в Америка, начин, класическия начин на вербуване. Тоест, Радев и с глобката воюват кой ще се поклони повече на посолството и ще бъде по неговия генерал, така, неговия слуга в България, а не кой ще е патриот. И това е много компрометиращо за Радев, защото той се опитва да създава позиция на патриот и на българофил, дори в някаква степен на проруски настроен, но виждате, маските падат много лесно. Оказва се, че и той е човек на посолството, при това самопризнато. Аз и друг път съм казал, че Радев не е руски агент, а си е американски с оглед на миналото му, но съм казал, че той е така от по-умерената част на американската политика, може би по-близо до тръмпистите, но в никой случай не е човек, който ще ни откъсне от колониална зависимост. Ето виждате сега, маските падат по естествен начин. Господин Радев се опитва да привлече американското посолство на своя страна. Това е срамно, унизително, но това е ситуацията. Казал съм какъв е моя реалистичен идеал за държава в момента. То не е идеално положение, но е нещо много по-добро. Аз бих искал да имаме държава от типа на Израел, на Южна Корея, на Сингапур, дори на Хонг-Конг, преди да мине под китайско влияние. Тоест, Унгария до някъде, макар че Израел е по-независим от Унгария. Но нещо подобно бих искал. Може би Франция на Дегол, но все пак Франция си е малка, но велика сила. Ние не сме такава. Това бих искал да имаме. Тоест, държава, която ще има голяма степен на своя независимост и ще вярва в себе си и ще прокарва своя собствена политика. Няма да е напълно независима. Израел получава помощи от САЩ. Има американски войски в Южна Корея. Всеки има някакви споразумения. Но има и някаква висока степен на автономия, на независимост. Тайните им служби си шпионират САЩ ги шпионира тях. Сключват си собствени търговски споразумения, т.е. не дават американската икономика да ги превземе. Нито европейската, както е превзела нас. Правят това, което им е изгодно. И резултатът е много по-добър. Това е моята идея за държава. Тя няма да е 100%, 1000% независима. 1000% независима е Русия, Китай, само великите сили могат да са таки. Но може да има малки сили, които да са до голяма степен силно независими. Швейцария, например, е добър пример. Но тя има историческо предимство. Тя е нещо като финансова велика сила. Малка като територия, но финансова велика сила. Ние нямаме този ресурс в момента. Това е моя идеал за държава, от който ние доста се отдалечаваме, и с подобни изказвания и с подобно опиране на посолството, за да се уръждат свои хора на постове, просто ставаме супер срамна държава. Та, както е тръгнало, може скоро да имаме нужда от Гоце Делчев, създателя на гениалната организация ВМРО, която е работила в много трудни условия, но е била независима. Или от книгата на бай Иван Недялков, която взе да се харчи доста добре напоследък. Партизанските спомени. Първата партизанска книга от 33 години насам. Партизанските спомени на четвъртия най-важен партизанин. Там също има интересни описания на конспиративната борба. Може би скоро ще имаме нужда от това, за да върнем независимостта на България. Това е коментара за днес. Очаквам отговорите от политици, искат ли да седнат на кървавия стол. Вратите са отворени. Ще следим събитията и ще сме заедно при интересни такива.